Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията, да спазвам Конституцията и законите на страната, и законите на страната, и във всичките си действия, и във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите на Шуменска община, да се ръководя от интересите на гражданите на Шуменската община и да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. На 10 декември 2007 година Красимир Костов положи клетва като кмет на община Шумен и обеща на шуменци повече работа, по-високи доходи и по-добър град, в който да живеят. Една година по-късно попитахме шуменци каква оценка дават за работата на своя кмет. Промяна е думата, с която повечето хора определят първата година от управлението на Красимир Костов. Най-видими за хората са ремонтите по улиците, новите детски площадки и места за отдих, ремонтираните училища, детски градини и здравни кабинети. Мисля, че Шумен се превърна в един доста по-модерен град, като имаме предвид, че се осъществиха доста големи промени в строителството, създадаха се нови центрове търговски, по центъра забелязват много нови магазини с маркови стоки, които могат само да са в плюс за нашия град. И мисля, че това е една стъпка за превръщането на Шумен към един модерен град. Има много положителни неща, например, той е светофар. Има много направено, обаче има и страшно много да се прави още по пътищата. Тия разкопки, които ВИК ги прави, примерно на улица Тетово, сега взе една огромна дупка. Минава много време, докато те се затворят. Има промяна. Аз съм от Боян Българанов. Има улици, нали, там, където се поправиха, но има още много за оправене. За една година не става, но все пак има. Промените в Шумен са, може би, развитието на града като естетика. Центърът е по-украсен, обърна се внимание на украсата, също на грижата по градинките, алеите на центъра. Като цяло има промяна, да. Площадки детски, две-три направиха, дупите се седят по пътищата. Кажи рече същото. Направи се на светофар на Пети полк и някои други работи, което е положителното за сега. Промениха се много работи. Града се хигиенизира. Въобще чувствате, че има стопанен града. Само почнаха да се чистят повече детските площадки. Промените са много големи. Значи на Пети полк имаше нужда да се поставят светофари, защото стават големи задръствания по пиковите часове. Украсата коледната тази година е много по-хубава, отколкото миналите години. Промениха се доста работи. Направи осветление, направи много подобрение. Чешмички на гривите, читалището, хубави работи направи. Доволни сме от него. Красата за Коледа преди всичко. И доста други неща, но има много работа за оправене. Харесваме много Шумен. Чисто е, подредено е, хубави улици. Не знам, Шумен, с какво ще кажа. Аз отстрани това забелязах. И микростовища се поправиха, улици се асфалтираха. Според мен има нещо, което е направено. Поне от мое наблюдение не виждам да се е променило нещо от тази последната една година. Доста работи се промениха в Шумен под ръководството на господин Костов, Красимир Костов. Улиците така гледам, че са по-добри, нали? Асфалтирани са. И други такива благоустройства. С една дума е трудно да се каже. Разбирате ли, те проблемите са страшно много, но усещат се, че се решават. Най-малкото краста е по-различна, по-хубава е, по-осветено е, така трябва за празнично настроение, но мисля, че има още доста неща, които трябва да се подобрят. Значи има напредък. Пътчетата са малко по-добри. Сложиха се това на Пети полк. Ако продължава така, добре ще. Промяната е положителна. За мен града стана по-приветлив като че ли. Даже като се прибирам с нощи към Доброжански, гледам цялата улица свети, украсена. Така звучи празнично. И мисля, че господин Костов положи
доста усилия да реализира това, което обеща на шуменци. Дай Боже да продължи по същия начин. Виждаме тук светлините, града ни стана красив. Според мен малко улиците се поправиха, особено в Тракийския. Всички кметови да бъдат като него, добре ще бъде. Общата стойност на капиталовите разходи за основни ремонти, ново строителство и проектни работи тази година надхвърля 7,5 милиона лева, с близо 2 милиона лева повече от миналата година. Само за поддръжка и ремонти на пътищата, зелените площи и ВИК съоръженията в бюджета бяха заложени над 4 милиона лева. Допълнително общината вложи 700 хиляди лева за машини и ръчни изкърпвания на улиците. Тази година машините влязоха в крайните квартали на Шумен и в селата, където от години не са правени ремонти. Решихме и асфалтирахме много улици в квартал Тракия по един проект на Регионалното министерство за повече от 900 хиляди лева. Продължаваме с един проект за 1 милион 200 хиляди предимно в ромските квартали за хората в неравностойно положение. Обърнахме сериозно внимание и влязахме конкретно в места, където не беше влизане и където уличните настилки бяха просто невъзможни за пътуване. Започна работа и по улиците извън регулация, чието жители от години настояват за по-нормални условия на живот. Трябва да добавим още ресурс през следващата година. Това ще го направим през ПУДОС, предприятието за отпадъци към екоминистерството, с още допълнително средство, повече от 1 милион 700 хиляди лева. И аз съм убеден, че ще бъдем подкрепени в тези проекти. И това, което сме започнали, просто ще го продължим, за да завършим там и да финализираме и да създадем наистина възможност Бор, Ела, Бреза. В Бреза инвестирахме повече от 120 хиляди лева тази година. Така че този район, този квартал в Шумен трябва да получи своята добра улична мрежа с една модерна ВИК система по нея. Новият кметски екип дойде и с ново виждане за кварталите на Шумен. За първи път е възложено изготвянето на цялостни проекти за благоустрояването на квартал Тракия. Ние правим един много сериозен план за благоустрояване на квартала и подхождаме към този план за благоустрояване с разбирането, че това е един малък град. Един малък град от 20 000 човека, който трябва да бъде устроен и решен като за такъв, за малък град. С всичките нужни за хората и административни, и други търговски обекти, а дори и зоните за развитие на бизнес. Така че през 2009 година ние ще бъдем готови с този проект и ще започне реалното изграждане и модернизацията на квартал. Предстои да се разработи генерален благоустройствен план и за квартал Боян Българанов. Обещанието от Красимир Костов по-добра среда за живот вече започва да се вижда в новите детски площадки на площад Александър Стамбулийски, на улица Съединение, на Еверест, в квартал Тракия и на Кривица. Построени са и 5 детски площадки в селата Панайот Волов, Дибич и Царевброд и в кварталите Мътница и Дивдядово. За първи път от 15 години беше извършен ремонт на здравните служби в 10 шуменски села, за които общината осигури над 50 000 лева. За първи път общината влага големи финансови средства и в изграждането на уникален обект за спорт и отдих – бъдещият парк Студентски, който е на стойност 650 000 лева. Един парк, с който ще има уникалния за България скейтборд комплекс с ледената пързалка, с игрищата за волейбол, баскетбол, с зоната, комплекса за масови концерти, където така по проект ще се събират между 7 и 10 хиляди зрители. Това ще даде възможност и ние, Шумен, да станем център на модерната поп-музика, така както е в Каварна. И дори да започнем да го конкурираме. И това сме го правили преди. Лично аз считам, че можем да го направим и сега. И ще починим всичките си усилия на това. Защото за да задържим младите хора в Шумен, за да ги върнем от чужбина, освен това, че трябва да им предложим работа, ние трябва да им предложим едни добри условия за живот. Извън видимите за хората промени в града и в селата,
Малко незабелязано остана една друга важна промяна – повишеният инвеститорски интерес за Шумен. Тази година, чрез активната си политика, местната власт успя да привлече няколко важни инвеститори, които ще вложат над 100 милиона евро в Шумен. Радвам се, че обърнахме много сериозно внимание на развитието на икономиката, контактите с бизнеса. Не случайно нашия шуменски бизнес реинвестира в града, в общината. Не е случайно и факта, че имаме и много висок инвеститорски интерес. Затова и тук се строят и модерните търговски комплекси, наречени молове. Затова влезе Плаза център. Затова са и почти пред финал сериозните разговори за централия търговски комплекс на нашия площад, който да завършим най-сетне. Това са и инвестициите на Penny Market. Радвам се, че логистичният център на Penny Market ще бъде в Шумен от двата, които те са предвидили за България. Радвам се, че такъв център ще изгражда и Карлсберг, нашето шуменско пиво. Именно това, този висок интерес, тази активност, според мен ни прави атрактивни и нашата задача като екип, като ръководство е да дадем шанс. Логистичният център и трите търговски обекта, които изгражда Penny Market, са на стойност 25 милиона евро. За две години Плаза ще построи мол за 30 милиона евро. Английската инвестиционна компания, с която се водят преговорите за незавършения търговски дом в центъра на Шумен, планира да вложи между 50 и 70 милиона евро в проекта. Фикусота също ще прави своя модерен търговски комплекс на място на Астра центъра. Била ще прави два нови обекта в нашия град, като ще покрие немалка част от квартал Тракия. Ще инвестира и Воян Българанов. Те също ще правят своя логистичен център, но това вероятно ще бъде факт през 2009 година. Бизнесът също промени отношението си към местната власт и започна да подпомага нейните проекти. Инвеститорите, тези, които инвестират в Шумен, много активно подпомагат общината с финансов ресурс и обезпечавайки определени социални проекти. Радвам се, че Penny Market инвестира 80 000 лева в парк Студентски. Очакваме от Плаза център също 80 000 лева. Асет Банк финансира 50 000 лева в парк Студентски. И се радвам, че това желание за подкрепа на такива сериозни социални проекти на общината от страна на бизнеса, тези, които инвестират, че това е факт при нас. Това показва и това, че бизнесът се чувства добре и подкрепя общината в нейните така сериозни намерения да подобрява условията на живот в нашия град. Усилията на Общинската администрация за икономическото развитие на града са насочени и към изграждане на нова индустриална зона на площ от 2500 декара, където ще се създадат условия за влизането на сериозни външни инвеститори. Особено това е важно сега в условията на една развиваща се криза, финансова, икономическа, криза на пазарите в световен мащаб. И всяко наше успешно поведение в тая посока, да даваме шанс на инвестициите, е и всъщност предпазващо от кризата, от ефектите на кризата усилие. Засиленият инвестиционен интерес е резултат както от подобрените условия за бизнес, така и от възстановения диалог между местната власт и предприемачите. Още в началото на мандата си, новият кметски екип започна активно да търси мнението на шуменския бизнес по важни въпроси за развитието на общината. По инициатива на кмета Красимир Костов бяха проведени форуми за обсъждане на новия устройствен план на Шумен, инвестиционните програми на Вейка, Черноморска технологична компания и електроразпределение. Проведоха се дискусии с шуменските архитекти за развитието на града и общината. По-добрите условия за бизнес се усещат както от големите, така и от средните и малки фирми. През 2008 година са издадени 560 разрешения за строеж и са въведени в експлоатация над 190 обекта. Категоризирани са 87 нови търговски обекта. Като резултат, безработицата в община Шумен непрекъснато намаляваше и в момента е 3,8%.
Общинският бюджет, който е основен показател за финансовото състояние на Шумен, ще завърши със значително преизпълнение. Заради по-високи приходи от местен характер, излишъкът в бюджета позволи да се направи актуализация и да се отпуснат допълнително средства за ремонтни дейности. Ние приехме един много така напрегнат и в същото време реалистичен бюджет. Да, вярно, поставихме си и много високи цели. И се радвам, че по отношение да речем такса битови отпадъци, ние заложихме събираемост 81%, значително по-високо от предходни години. И се радвам, че там ние ще постигнем така преизпълнение на този процент на събираемост. Първо, това показва и доверие, това показва и нашето задължение наистина стъпка по стъпка да изчистваме пропуските и слабостите в целия процес на сметосъбиране, сметоизвозване, депониране и ще ни даде възможност дори да поемем и по-сериозни ангажименти на тази услуга към гражданите. И в други приходни елементи на бюджета сме с така ръст на високо изпълнение. Аз споменах, че имахме възможност да актуализираме бюджета. Надявам се, че изпълнението на бюджета ще бъде и с солиден преходен остатък в 2009 година, което ще ни даде възможност още в януари, февруари следващата година, въпреки кризата, ние да продължим в темпо, да имаме едно устойчиво и така сериозно финансово състояние на общината и да посрещнем всички предизвикателства, защото всички знаят, че първите месеци, зимните, са най-трудните. А ние ще ги приемем, ще ги посрещнем наистина подготвени. Кметският екип вече привлича значителни средства и от проекти по европейските програми. Вече имаме подадени повече от 33 проекта по оперативните програми. Работим по проекти с реална стойност повече от 5 милиона и половина до този момент. По тези проекти ще трябва да решим старческия дом, трябва да решим 10-те училища в общината, трябва да решим общинската пътна мрежа, трябва да решим реконструкцията и модернизацията на младежкия дом, трябва да решим 7 читалища заедно с изгорялото в Дивдядово. А много се надявам, че и проектът ни е свързан с централната градска част на града, заедно с градската градина и парка, с новото устройство на парка от руски паметник до кристал, реновирането на подходите от кристал до хотел Мадера, известната Казанджийска улица Христо Ботев също, друг вид да придобие площад оборище. Надявам се, че този проект достатъчно амбициозен ще бъде факт в старта си през следващата година. Заедно с това очакваме и да реализираме реконструкцията на парка Кьошковите, да създадем условия наистина хората да се завърнат в този парк, защото те го очакват, те го искат. Заедно с това през следващата 2009 година ще направим първата копка на общинските жилища. Това беше една упорита работа през тази година и вече имаме достатъчно събран финансов ресурс, за да започваме изграждането на два нови жилищни блока. През следващата година едно от най-големите предизвикателства на местната власт ще бъде изпълнението на проекта по ИСПА за водния сектор на Шумен. Проектът беше подписан още през 2003 година, но по различни причини се отлагаше 5 години и едва тази година с големите усилия на местната власт и на правителството започна неговото изпълнение. Това ще бъде най-мащабната инвестиция за техническата инфраструктура на града на стойност 30 милиона евро и ще осигури на шуменци нова ВИК мрежа. Това ще повиши качеството на водата и ще намали нейните загуби, които сега достигат 60%. Започна и строителството на второто биологично стъпало от пречислателната станция за отпадни води. Най-после беше даден старт и за проектиране на пречислателната станция за питейни води. Фактическото голямо изоставане, което беше преди 7-8 месеца, вече е преодоляно категорично. Реално
Реално се пристъпи към строителни действия по отношение на пречиствателната станция за отпадни води. И важното е, че през следващата година, 2009, още в нейното начало, ще започне изграждането на ВИК мрежата на града. И шуменци вероятно не знаят, но само ще го спомена, за да се види мащаба на усилието, че повече от 100 км улична мрежа, това са над 240 улици, ще бъдат прокопани, за да бъдат монтирани ВИК съоръженията, тръбопроводите. Радвам се, че и изградните отклонения към домовете също беше решен като въпрос. И ще трябва ние през оперативна програма Околна среда да добавим трите елемента, довеждащия водопровод, помпената станция в Дивдядово, които да ги финансираме по Околна среда и така проекта ИСПА за водния цикъл на нашия град да бъде решен до края на 2010 година. 2008 година беше изключително богата и на културни събития, които събраха в Шумен хиляди гости от страната и чужбина. Трубавите театрални празници, Международния карнавал на плодородието, конкурсът за пианисти и цигулари Панчо Владигеров, фестивалът на любителските исторически филми, литературните конкурси и научните конференции утвърдиха Шумен като съвременен европейски център на културата. А най-запомнящото се събитие беше изборът на Мадарския конник за глобален символ на България. В кампанията по гласуването се обединиха хиляди шуменци и приятели на града и местната власт. Изборът на конника се превърна в истински празник в подножието на Мадарските скали. През годината центърът на Шумен стана по-красив с художественото осветление на сградите на Съдебната палата, Военния клуб и полицейското управление. В навечерието на Коледа градът придоби истински европейски вид с новото си празнично осветление. Украсата, между другото, за нова година е много хубава, на мен ми хареса лично. Също много съм доволен от украсата на града за коледните празници. Определено това е една от добрите страни на кмета. Украсите, коледните украси на центъра са много красиви. Това ми направи впечатление. Вечер е много красиво. За разликата на тук на украсата е по-хубава коледната. Обаче като цяло не мисля, че има голяма промяна. Като цяло града е много по-украсен и по-добре изглежда. Шуменци оценяват извършеното през първата година от мандата на новия кмет и очакват промените да продължат и през следващите години. Очаквам много работи. Първо, нали, навсякъде да е чисто, най-важното. След това с тези уличните кучета и малко с Боклука не сме добре там. Нещо не е редовно. Пътчета все още има какво. Така правят се някои само с кърпят се дупки, след два месеца дупките пак стават, поне миналата година беше така. Отново са дупки. Може би така както се направиха в Тракийския някои лица на други места, изцяло покритие. И пътя там за Дивдявото е ясен, там проблема е много пари предполагам. И проблема с паркирането в града. Ден на ден става, особено тук движението на руски паметник, става пиковите часове, невъзможно преминаването, или пък много се чака. Да. Мисля, че следващата година ще е най-трудната. Не да кмета, защото той е кмета, защото следващата година ще бъде за мен върха на кризата в целия свят. Просто има нужда поне от още два светофара, според мен, в този град. Къде е по-точно? На кръстовището, примерно на булевард Тришки проход и Владайско стане. Там един е задължител, който трябва да се
сложи. Наскоро не е имало такива хубави концерти, където младите хора да се забавляват и да ходят да посещават, а не просто да взят попеките и да пият алкохол и да се занимават с неща, които не са за нашите години. Да се погрижат за инфраструктурата и за това, че има много кучета в града, да се помисли по този въпрос, които определено са заплаха за гражданите. Има още какво да се желая. Може да се подобрят някои кръстовища, улици. Тия стоянки на таксита трябва да се променят. Може би се създадат повече центрове за развитие на спорта и като цяло места, където младите хора да могат да реализират своите желания и своите потребности. Още трябва центъра. Много години стана така да изглежда грозно. Просто. Иначе Шумен си има своя облик, всичко е много хубаво, но центъра просто не може да продължава така. Още по-добри неща, в зависимост от програмата на кмета, на областния управител. Ими да продължават в същия дух тези инициативи на кмета и на сегашното ръководство и да се направят още пътища и някои други работи за нашия град. Сега съм доволна, но още по-добра. Улиците трябва да се поправят, има много дупки. Тротуарите, главно пътищата в Шумен трябва да се поправят. Аз лично бих казал за спортната дейност в Шумен е слабо развита, да се поработи върху това. Ами още повече успехи да има, да направи по-хубави работи. Очаквам да продължат хубавите работи. Виждам, че има доста разбити пътища, които трябва да се подобрят като цяло. Но има напредък по цялата работа, работи са. Смятам, че трябва да се обърне внимание върху пътищата на града. Градската градина е много мръсна и все така се стои. Аз искам да града да е по-чист. От тук нататък очаквам да стане още по-добро. От своя страна, кметът Красимир Костов очаква само едно от своите съграждани. Те да продължават да поставят проблемите на Шумен и да настояват за тяхното разрешаване. Единственото, което очаквам от шуменци е активното поведение. Да не се притесняват от това, че ще критикуват, че ще поставят своите сигнали. Приемам тяхната активност като знак за одобрение на нашето управленско поведение. Само заедно можем да решим нещата.